да търпим, че мире. Ние, со помощта на другите братски югословенски народи, им съградихме най-убав паметник на Гоце и Яне. Той паметник се вика Народна република Македония по рамките на Федеративна народна република Югославия. Как се създава цял един нов народ в средата на 20 век? Аз не мога да ставам македонец, когато никога не съм бил. И това ще е предателство и по отношение на баща ми, на майка ми, на дядо ми, на всички, които са били българи, само българи. Как няколко века история се пренаписват за една нощ? Това е удостоверение от първи клас, където пиши, че съм македонец. При условие, че сме учили, аз съм българче. Това е предателство, национално предателство. Самата държава да те кара да ти да станеш чужд. Тя да те обезбългарява. Кой и защо създаде македонските нация и език? Аз съм свързан с Коминтерна. Право македонски език. И колко струва едно от най-големите национални предателства в българската история? Що стана с Македония? С Македония се случи трагедия. Голяма трагедия. Три войни и три договори изпращат идеала на Сан-Стефанска България в историята за винаги. След Берлинския конгрес и Ньойския мирен договор, земите на запад от Беласица носят името Вардарска бановина. Краят на Втората световна война отново ни заварва на страната на губещите. Губещите, които внимателно слушат гласа на ето този човек, Йосиф Висарионович Сталин. На 6 юни 1946 година той има среща с Георги Димитров и там произнася следните думи. Трябва да се работи за създаване на македонско национално съзнание в Пиринския край. Ами че нямало там съзнание, ще го създадем. Ето и в Белорусия нямаше белоруска нация, но се оказа, че има белоруски народ. Създаването на такава нова държава на Балканите обаче минава през доброволен отказ от една вековна българска кауза и край на надеждите за национално обединение. Готови ли са българските политици да стъпчат най-светлия национален идеал в името на чужди геополитически интереси? Само месец след срещата в Москва става ясно, че на власт в България са дошли хора, готови на всичко. Този документ е написан лично от Георги Димитров. Архивът на Българската комунистическа партия ще го нарече тези си по македонския въпрос. Това на практика е рожденото свидетелство на новата Македонска република, донесена на бял свят под вещия поглед на Коминтерна. През юли 46-та година на 10-я пленум на партията българският министър-председател просто повтаря нареденото от Сталин. Ражда се Македонска република на запад от Беласица. Създаването на Народна република Македония в рамките на Федеративна народна република Югославия е едно голямо историческо събитие. Македонският народ в своята основна част се оформя като самостоятелна свободна нация със своя собствена държавност. Казват, че трябва да укрепваме Югославия като бариера срещу хитлеризма на Балканите. И за да се укрепи Югославия, трябва да се успокоят националните страсти.
За да се успокоят тия национални страсти, най-напред трябва да създадем и една Македонска република, автономна Македонска република в Югославия, в рамките на Югославия. Новата държава трябва да бъде положена на картата като първа колона от съюз на славянски социалистически републики, които трябва да защитават общите интереси против империалистическите агресори. А за да има Македонска република е необходим македонски народ. По примера на своите другари от Югославия, целият управленски апарат на българската държава започва усърдна работа по създаването на македонци. Задачата на Отечествения фронт и специално на партията на българските комунисти сега е да работят за издигането на националното самосъзнание на македонците от Пиринския край. Георги Димитров. С това се слага край на 10-я пленум на партията и началото на едно от най-големите предателства в българската история. Процес, който буквално ще прокара бодливата тел на държавната граница през градове, села, къщи и който ще раздели майки и синове, кръвни брати и сестри. Това е време на абсурди. Ето, например, моята сестра е записана по паспорт македонка, а аз бях българин. От едни и същи родители. Един е македонец, другия е българин. Защото тогавашната управляваща партия приема титлата концепция, че в Варска Македония се сформира македонска нация, а в Пиринска едно македонско младсинство. В името на една химера създаване на федерация на южните славяни. Всичко в семейството на Живко Сахатчиев започва с устната заповед на местните партийни ръководители в родния му град Якоруда. Те ги викаха в общината и всеки трябваше да се запише македонец. Който откаже, го заплашват, че може да запълни някоя дупка. Обявяват го за великобългарски шовинист. Моят дядо беше заплакал, той каза, аз не съм знаел, до сега съм бил чужденец на тая земя, в България. Със специална наредба, управляващата партия определя границите на Пиринския край, в която попада цялата днешна Благоевградска област. Партийните апаратчици са наясно, че за да се говори за македонска нация в българските територии, трябва да има документ, в който изрично пише националност македонец. Затова през декември 1946 година България организира преброяване на своите граждани. Аз бех в казармата. 46-та година на 1 април заминах и 46-та година през есента полковник Попов политически беше и един по един извика, вика, отнесте, вика, вече македонци, вика. Няма, вика. Българи, вика, няма, вика. Стоил Шуплинков от Сандански също е наследник на комитски род. През 46-та влиза в родната казарма като българин, а излиза за документ за македонец. Аз съм роден като българин, разбираш. И татко ми, и дядо ми, и прадядо ми, значи всички са значи българи. До 44-45-та година, когато създадоха Македонска република. Нямаше македонци. Тази телеграма на околийски управител на Горна Джумая до кметовете в областта ни показва как българската държава брои своите граждани 2 години след идването на новата власт. До кметовете в околията. По нареждане на Главна дирекция на статистиката съобщете на всички преброители и контрольори и разгласете най-широко между населението, че в графа народност да се попълва македонец, македонка, с изключение на онези, които са дошли от България и временно живеят тук. 27 декември 1946. Подобни телеграми буквално валят в посока Южна България. Нареждането идва директно от Главна дирекция на статистиката. Които живеем в този край, ще бъдем много по-добре, защото сме македонци и ще отидем в нашата родина. А родината ни е Вардарска Македония. Следователно, вие всички трябва да се смените паспортите и да се пишете македонци, а не българи. Това беше официалната политика на комунистическата партия.
Когато асимилацията започва, Илия Траханаров е ученик последна година в Неврокопската гимназия, днешен Гоце Делчев. Нямаш право да излезеш на 18 км, където е бариерата. Щом те видят с български паспорт, връщате обратно. Нямаш право изобщо да влезеш в вътрешността. На страната. В страната, да. Историкът Стоян Германов е роден в малко село край град Петрич. Почти дете получава исторически шанс да стане част от събития, на които по-късно ще посвети кариерата и живота си. Избран е за писар на един от преброителите. Той е преброител, беше малко така полуграмотен, но изпратен от околийския комитет на партията. Той ги питаше за всичко друго. Питаше за ниви, за ливади, за животни, какво има къщи, но за народност не питаше. Официалната политика води след себе си абсурдни последици. Децата масово са записвани според прищевките на преброителите и техните началници по места. И добре, аз го питам после в графата народност, какво ще пишем? Ще слезем в общината и ще питаме околийския комитет. И той звъни по телефона и каза, ние завършихме, обаче какво да правим с тия? Дето се опъват. И оттам получи една така дума, я съм я запомнил. Оставете ги тия гнили интелигенти, т.е. за учителите, които се определят като българи. Другите пишете служебно отгоре до долу македонци. В резултат на това преборяване 70% от населението в Пиринския край на България е записано като македонско. Раждат се парадоксални казуси. В ръцете държа от ранното детство свидетелство за светото кръщение, където пише, че съм българин. Другото свидетелство е това удостоверение от първи клас, вече на 8 години, където пише, че съм македонец. След това следва свидетелство за втори клас, пак македонец. Трети клас, също македонец, при условие, че сме учили, аз съм българче. Възможно ли е разумен човек на сила да се опитва да превърне децата в собствената си държава в хора с чуждо национално самосъзнание? От протоколите на това партийно събрание в Петрич става ясно, че местните чиновници са готови да следват всички партийни решения, без значение какви са те. Какви са масите и какви трябва да бъдат? Отговор. До 10-я пленум всички членове се смятахме българи. След това по принципа на партийната дисциплина се писахме македонци. Комунистите правяха македонци всички членове на партията. Щом си член на партията, ти си задължен да се пишеш македонец. Ако не се пишеш ти македонец, ти веднага бъде освобождаван от работа и от някакви привилегии, не от които ги ползвах. Ако си партиен член, ще те назначим на хубава работа. Ако си враг на народа, ще отидеш да купаеш. От протоколите на партийните събрания става ясно, че местните функционери са опитвали да впечатлят своите началници в София. От крайния резултат става ясно, че често са работили по поставените задачи с прекалено усърдие. В областния комитет ни бе казано, че ако не изкараме 70% македонци, да си вземем шапките и да бягаме. Около 20 000 души обаче няма къде другаде да избягат. След края на Втората световна война, десетки хиляди българи от Егейска Македония търсят убежище в България като българи. С тях се случва немислимото. Напуснали домовете си, за да не бъдат погърчени, идвайки в България, те са обявени от собствената си родина за македонци. Хиляди семейства идват с всичко, което могат да вземат в ръцете си в Гоце Делчев, Разлог, Сандански и Петрич. Но очевидно новата македонска държава се нуждае от население. Затова началникът на милицията в Горна Джумая, Рачев, нарежда следното. До околийския управител всички нови бежанци, дошли след 9 септември 1944 година от гръцка Македония в България, да се преведат в Македония. Трагедия, страшна. Страшна трагедия. То са много семейства, то не е заговорено. С камиони от тук, разбираш, ги закарваха през Струмица, направо за Команови караха. Тези, които видят около 17-20 хиляди от Егейска Македония, българското правителство ги изселва в новосъздадената република Македония. След депортацията към българската администрация заваляват писма. Най-често те са адресирани лично до Георги Димитров.
В тях българските бежанци от Егейския край молят да бъдат прибрани в България като българи. Тази телеграма на хората от село Гаково е една от стотиците. Господин учителю, ние бежанците не се съгласихме да отидем във Вардарска Македония, дека ние им рекохме така на агитаторите. Ние сме избегали за българи и в България искаме да живеем и не искаме да заминуваме в Вардарска Македония. Добре, ама нашите български управници ни казаха така. Отивайте, братя бежанци, у Вардарска Македония и пак има да сте българи, не мой се плашите. Оти нема да га изгубите българщината. Молбите им остават нечути. А България от майка става мащеха за близо 20 000 българи, които се вливат в редиците на така наречената македонска нация завинаги. Освен народ, всяка нация има нужда и от собствена митология. За тази цел българската комунистическа партия решава да предаде костите на воеводата Гоце Делчев, съхранявани в Македонския културен дом в София на своите другари от Югославия. На 8 октомври 1946 година костите на Делчев са предадени в Скопие, където са положени в двора на църквата Свети Спас. Погребението беше ден така, церемониал, който беше повече во служба на луѓе кои што беа од самата номенклатура на комунистичката партија и врзани беа директно со Тито. И тоа се правеше за да се покаже дека ете, дека тие се приврзаници и директни наследници на идеите и делото на Гоце Делчев. Костите беа ставени во некое знаме, дали беше југословенското или руското и денеска, не знам кое беше. С решение на партията от всяко училище на територията на Вардарска Македония в Скопие са докарани по двама ученици. Пандеев Тимов е едно от двете деца, избрани от Ресенската гимназия. Освен костите на Делчев обаче, за да бъде заличено всичко българско в новосъздаващата се държава край Вардар, именно Българската комунистическа партия решава да закрие Македонския научен институт в София. Целият архив, свързан с българските освободителни борби в Македонския край, е натоварен и изпратен в Скопие. Направи я грабеж. Те материали, що пристигна тука, от 4 американски доджоби, беа разпределени некъде во архивите и денеска от них нема ни край. Тази снимка е запазила мащаба на траурната процесия от София до Скопие. Живите свидетели си спомнят, че по целия път от София до Петрич хора са лягали пред костите на воеводата. Гоце Делчев беше положен обдека во каменен саркофаг и заборавен беше. Гоце Делчев беше християнин, а на неговиот гроб беше забрането да се пала свещи. След като посмъртно е обявен за македонец от комунистическите власти, Гоце Делчев остава завинаги разделен от най-близките си хора. И до днес костите на майка му и цялото семейство Делчев почиват в двора на църквата Света Богородица в Благоевград. 4 години преди да бъде убит, Делчев пише това писмо до съратника си Никола Малешевски, именно по темата за разцеплението и предателството. Кольо, отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително жалко е, но що можем да правим, когато си сме българи и всички страдаме от една обща болест? Ако тая болест не съществуваше в нашите прадеди, от които е наследство и в нас, нямаше да попаднат под грозния скиптър на турските султани. Гоце. Решението за културната асимилация на българите от Пиринския край и насилственото им превръщане в македонци е взето окончателно и официално с подписването на договор между Димитров и Тито през лятото на 1947 година. След минути в BTV документите ще видим къде и при какви условия Георги Димитров полага подписа си под документ, който на практика погазва българския национален идеал. Thank you.
През лятото на 1947 година българска правителствена делегация начело с Георги Димитров заминава за Югославия със специална мисия да договори условията, при които страната ни ще стане част от Балканска федерация на Южните славяни. След посещение в Белград, делегатите се оттеглят в резиденцията на Тито в планинския град Блед, днешна Словения. Помня като дете много ни харесваше, когато имаше посещение тук, защото училищата затваряха. Защо? Не ходехте на училище ли? Не, ходехме до училището, където ни даваха хартиени знаменца. След което ни изпращаха до пътя, където развявахме знамената, гледахме лимузините. Беше интересно. Целият живот на Янес Файфар е свързан с това място. Роден и израснал близо до Титовата резиденция, днес той е кмет на курортното градче в Словения. Преди да стане градоначалник, цели 17 години е управител на Вила Блед, превърната в хотел след разпадането на Югославия. Особено горд е с факта, че въпреки годините, залата, в която са били Тито и Димитров, е запазена в автентичния си вид. Тази зала беше киносалон. Да, това тук беше екран. Там можете да видите, че има отвор за прожектиране. Тук той стоеше до полунощ, обикновено с скъпо уиски и кубинска пура. Понякога сядаше с част от прислугата, защото винаги се е държал добре с тях. И гледаше уестърни или партизански филми. Първият гост беше Димитров Георги от България. А спогодбата беше първото голямо нещо, което подписаха тук. Но след това идваха много известни хора, водиха се много преговори. Един от хората, които сядат на масата за преговори от българска страна, е ето този човек. Директорът на Народната милиция по това време, Руси Христозов. Най-силно впечатление му прави, че те са държали някакъв безкраен протокол, етикет, едни сервитьори почти с ливреи, с бели ръкавици, най-скъпи вина и напитки. Тито имал някаква невероятна униформа. Той е горе-долу маняк като Брежнев, само на задника си не е имал медали. Георги Христозов пази спомените на баща си, който по-късно последователно става помощник-министър, отговарящ за държавна сигурност и министър на вътрешните работи, министър на доставките и министър на вътрешната търговия. Какво е отношението на Тито към Георги Димитров? Той през цялото време се е опитвал да се държи наставнически и едва ли не като по-умния, по-заслужилия. Така баща ми така ги възприемаше нещата. Той вика се държеше покровителствено, царски. Той канеше тук гостите, как да кажа, за да ги съблазни. Първо, лидери от Източна Европа, за да се наслаждавате на красивата природа. А и цялото място беше много добре поддържано, за да се хвали той колко добре могат да работят и живеят комунистите. А хората, които идваха с пари, те бяха водени на места в Югославия, които не бяха добре развити, за да се разтворят сърцата и джобовете им повече. Резиденцията на Тито се намира на брега на Бледското езеро, в което се отразяват върховете на Алпите. На делегатите е създаден абсолютен комфорт до момента на финалните преговори. И в един момент югославяните казват, веднага подписваме създаването на федерацията, вие си разтурвате войската, разтурвате си външно министерство, разтурвате си, само ви остава полицейски сили остават в страната, ние ви поемаме външната политика, ние ви поемаме армията. Тоест една асимилация на България, една чаша ракия. Ами като попарени са били всичките. Значи тук не е бил въпрос само за Македония. Македония е древното нещо. Целта на Тито е била да заграби България. Това е истина. Тито и Димитров подписаха актът за приятелство, сътрудничество и взаимопомощ между двете страни, който акт отдавна е подписан в сърцата на милионите хора от Адриатика до Черното море. Руси Христозов е натоварен с отговорната задача да върне в България протоколите от разговорите и подписаното споразумение. Ето го и него. Съвършено секретно. Двете правителства се споразумяват върху това, че обединението на македонския край с Македонската народна република
ще стане въз основа на бъдещия съюзен договор между Федеративната народна република Югославия и Народната република България и едновременно с възвръщането на западните български покрайнини към България. Най-важното решение, което е, че България е съгласна Пиринска Македония да се присъедини към Вардарска Македония в рамките на федерацията. Ние първо дайте Пиринска Македония да я присъединим, пък после югославските народи ще преценят дали заслужавате това. Да ви дадем западните околи. Така казва, западните околи. И казва, абе вие видяли ли сте някъде победител да дава територия на победен? Чули ли сте някога в историята? С точка 3 от документа, останал в историята като Блецката спогодба, България на практика доброволно приема още нещо – да създаде македонска нация в собствените си територии. За културното сближаване на македонското население в България и Македонската народна република организират се в македонския край редица културни предприятия, като Македонски театър, Македонска книжарница и прочие, а така също се въвежда в българските училища в македонския край изучаването на македонски литературен език и история на македонския народ. Блед, 1 август 1947. Голема любов я изпълнуваат своята задача. Тие даваат се от себе, за да нашите братя от Пиринска Македония що по-скоро го совладаат македонският литературен язик. И във всяко селище, във всяко училище има македонски учител. В Якута беше Любица. Аз бях тогава ученик в 6-7 клас. Любица, тя беше една девойка, и ни преподаваше по македонски език и македонска история. Вие разбирахте ли този език? Не. Те има много думи българци, но имаше и някои така неразбираеми, от които аз изпомням думата куче, което означава къща. Къща. Според договор от Блед, в Югозападна България пристигат близо 100 учители от Югославия, които да научат местното население на така наречения майчин език. И тя ни казваше: Любица, изпразнен съм, за да ви науча на матерния език, който вие не знаете. Ние не знаем езика на майките ни, на бабите ни и на прабабите ни. Как реагираха вашите родители, вашите баби и дядовци? Как? С скептично, с отвращение, с болка. Да те карат да ставаш чуж човек, да се отричаш от себе си. Светът на македонският народ, пазейки ги длабоко во своите сърца борбените традиции на големите македонски революционери Гоце и Яне, го совладуваат литературниот македонски язик и ја учат своята история. Този пропаганден филм е направен от югославски екип в Пиринския край на България след пристигането на учителите. Показва младежи в гимназиална възраст, които влизат в училище, за да започнат уроците си по така наречения македонски литературен език. Тази сграда съществува и днес и продължава да функционира като училище – Националната хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий в Благоевград. Зад скамейките на бившата Солунска гимназия са сядали хора като Гоце Делчев, Дамян Груев, Димитър Талев и Майя Вапцарова. Ние тогава имахме една учителка Начева. Сега казва, всички вие днеска трябва да си напишете, че искате да бъдете македонци. На другия ден в училище горе-долу половината клас се бяха писали, че са македонци. Аз и моята приятелка Христинка се бяхме писали българи. Тогава влезе един човек, който полицай ли е, не е ли полицай,
който не говореше съвсем чист български, говореше някакъв замотан български и ни изправи пред класа, горе-долу като наказание. Сега, вика, трябва да дадете обяснение защо не писахте, че сте македонци. Вие сте родени в тая държава, която се нарича Македония. Точно това беше страшното. Лягаш си като българин и се събуждаш като македонец. От запазените документи става ясно, че пристигането на македонските учители в България е изненада за всички. С тях започва и преподаването на македонски език и история, което поражда едно неловко затруднение. На какво ще бъдат учени децата в част по география и история на България? Не югославското, а българското министерство на народното просвещение съобщава, че след Блецката спогодба настъпват промени в учебното съдържание, поради това, че на места са допуснати схващания, характерни за великобългарския шовинизъм. Братя Миладинови, както и другите македонски учители и книжовници, не трябва да бъдат третирани като представители на българската просвета. А каква история преподавах в училище? Сръбска. История на Югославия. Да, Югославия на Югославия. Ние бяхме бъдеща част от Югославия. Добре, ми Ботев, Левски. Те не бяха, те са българи, те не са македонци. Ние сме македонци, не сме българи. Гоце Делчев е също македонец. Тодор Александров е също според тях македонец. Даме Груев също македонец. Извън пропуските в историческата истина, промените, които Министерството диктува на директори и учители в Югозапада, често звучат откровено нелогично. Македонското движение за освобождението на Македония не е било оформено и организирано движение, а обикновена проява на симпатии от страна на прогресивните среди в България към поробените македонци. Ние, макар че бяхме деца и никой не ни е учил, ние много често спорахме с нея. Например, когато тя ни говореше за Василий Българоубиец, учихме в историю за византийски император Василий II, ние я питаме, защо? Защо е наречен той българоубиец, а не македоноубиец? Тя не може да отговори. Един път я запитахме във връзка с Илинското въстание, защо български въстаници има там? Ами тя каза, те са български въстаници, защото не са... Не е имал кой да им каже, че са македонци. Такива смешни неща, да. Оказва се, че по това време подготвени преподаватели по македонска история и македонски език все още няма, просто защото и историята, и езикът са твърде нови. То беше на импровизацията. От тия учители имаше наши познати люди, които бяха заминати там. Я знаем ли нивната подлога, нивното учение, нивното образование. И за нас се стануваше всеко сумнително. Како можеше да речеме некој со незавршено образование да учителствува некаде? На кој начин ќе предават? Но тоа беше една гнасна политика, една експериментална провинција на Југославија. Българија на тоа не можеше да го види, затоа што политиците беа со затемнети очила. Не водеа сметка дека утре ќе се понивната глава ќе се чукне тоа. Българската държава променя и учебниците по география. От Министерството са спуснати разяснителни бележки какво да се говори пред децата. На страница 69 за Пирин се говори като за българска планина, да се поправи и разглежда като планина в Македония. Изречението «Македония бе присъединена към България» да се замени с изречението «Македония бе окупирана от България». Илинденско-Преображенското въстание и българските освободителни борби в македонския край стават забранена тема. Богомилството, цар Самуил, делото на Кирил, Методий и учениците им автоматично са пренесени в часовете по македонски език и македонска история, въведени в програмата за сметка на часовете по български език и българска история. Македонските книжарници ги държат по постоянна връзка двата дела на Македония. Преко них се пласират редовно 7000 броя пионерски вестник, около 2000 броя Нова Македония, 3000 броя Млад Борец, а за непълна година се продадени голем брой книги.
задължаваха учениците и учителите да се абонират за скопските вестници Нова Македония и Пионерче. Но те не искаха, що? Нещо чуждо, нещо да. Нещо изопачено. Чужд се оказва новият македонски език и за местните партийни функционери. Те изпадат в парадоксална ситуация. Да искат да превърнат вестник Пиринско дело в македонски, но да не могат, защото внимание, никой не може да пише на този нов език. Това незначително затруднение е докладвано от Горно-Джумайския областен комитет на партията в отчет за свършеното по подмяната на българското самосъзнание. По своите работилници, по голем брой кружоци, тие го съвладуват майчиният язик. Макар да е най-масирана сред децата, пропагандата, която трябва да роди македонци, не подминава и възрастните. Местните отечествено-фронтовски комитети организират вечерни училища и курсове за тяхното ограмотяване на новия им роден език. Спомням си, беше зимата, когато бяха дошли театъра. И всички сме се нагиздили. Естествено, това е както по задължение вървеха и бригадите и всичко това. Раз, два, три, строй си и отиваш на театър. Горна Джумая стана големо културно събитие. Се отвори първият областен македонски театър. Тогаш за първ път от сцената се разнесе родният македонски сбор. Дойде един момент, в който влезе прислужничката от пиесата и изкръщя доктор от газакла на баронницата. И настъпи такъв смях в залата. Никой не говореше такъв език. Доктор от газакла на баронницата, но театъра вървеше с пълна сила просто по райони. Целият град Благоевград тогава трябваше да гледа тази пиеса. Тези кадри са запечатали и подвижна библиотека на Министерството за просветата на Народна република Македония, която обикаля Югозападна България. В по-големите градове са отворени и книжарници с македонска литература. Без пари я раздаха, само и само да бъдат пропаганда. Книги? Да, книги. Избутваха в мазето българските книжки и се нареждаха книжките, които са издавани там. Голема е любовта за родната книга по селата и градовите по Пиринска Македония. До вчера прогонувана и фалсификувана, денес македонската книга се разоткрива во сета своя убавина. Ако само допреди няколко години никой дори не е чувал за македонски език, кой успява да го създаде толкова бързо? И ако близостта му с български е очевидна дори за децата, възможно ли е написването му без помощ от България? Македонският език е създаден след решение на Антифашистското събрание за народно освобождение на Македония на 2 август или ден 1944 година в манастира Прохор Пчински. Така поне пише в македонските учебници по история. Според сръбските монаси обаче това е поредната голяма лъжа. Те разказват, че македонските комунисти са се събрали в една от близките воденици и след това са дошли до стените на манастира единствено и само за да се снимат. Каква е истината? Кой, защо, къде и как написа македонската азбука? Един от създателите й, българин, ще направи своята предсмъртна изповед. След малко в BTV документите. Манастирът Свети Прохор Пчински се намира на територията на Сърбия в подножието на планината Козяк, на около километър от границата с Република Македония. Именно тук, според официалната историческа наука, се провежда Антифашистското събрание за народно освобождение на Македония. На 2 август 1944 година, без да питат никого, комунистическите дейци най-напред се самопровъзгласяват за най-висок орган на държавната власт в демократска Македония. Те обявяват съществуването на македонска държава и македонски език. В опит да снима мястото, на което са създадени македонската азбука и държава, екипът на BTV документите получи категоричен отказ.
На финала на писмото си сръбския аврански епископ Пахоми ни припомни, че сме наследници на фашистските окупатори от българската окупационна зона, които през 1915 година по зверски и суров начин са убили тогавашния игумен заедно с цялото братство на манастира. Неофициално пред вратите на светата обител, монасите ни разкриха, че никога няма да бъдем допуснати, защото няма комунисти на света, които да се съберат в манастир, за да решат каквото и да било. Според тях македонската държава е създадена във воденица надолу по течението на река Пчиня, а делегацията е дошла до стените на Прохорпчински само за да се снима. Това е най-известната фотография от тази среща. Другарите събрахме се да обсъдим един въпрос. Касае се македонската нация, касае се македонски език, касае се за македонската литература. 70 години по-късно един от участниците в нея ще проговори. Аз съм свързан с Коминтерна. Правам македонски език. Този човек е писателят Вениамин Миланов Тошев, познат с творческия си псевдоним Венко Марковски. Записът, който гледаме, е направен от Майя Вапцарова, племеница на поета Никола Вапцаров, в правителствена болница София, броени дни преди смъртта на Марковски през януари 1988 година. Венко Марковски беше тежко болен от рак. Неговата изповед започна с това. Майя, яски си одам. И тук човек трябва всичко да каже. Венко Марковски е роден в Скопие през пролета на 1915 година в много бедно семейство. Само на 19 години Марковски се включва в тайна организация срещу югославската власт в Скопие. Преследван заради българското си самосъзнание, младият поет бяга в София. Аз воювам за България. България за мен е светиня. Да се разберем. За мен Македония и България са едно и също. Някой може да каже, той е емигрирал, той е направил. Напротив, може да се емигрира, ако си в чужда страна. Там, където майката ти е пяла, на хубав, звучен български език, там, където си учил и Вазов, и Ботев, и Смирненски, и Геомилев, и кой ли не. Не може да ти е чужда, не може ти да емигрираш в тази страна, не може. Заради левите си политически убеждения, София Марковски намира място в средите на комунистите. Именно тук младия поет воюва за България, ще трябва да понесе един от най-големите парадокси в живота си. Въпреки, че бягат от Югославия като българи, в София той и съпругата му са обявени от комунистическите дейци за македонци. Ние като българи сме дошли в свободна България. Не сме дошли като македонци, за да създаваме тук някаква македонска нация. Но трагедията ние самите я изживяхме, защото от българи станахме македонци в сред София и трябваше да работим за създаване на този македонски език. Това е една страшна трагедия за целия български народ. В действие е планът на Коминтерна за създаване на македонска нация. И като всяка нация, тя има нужда от собствен език. Венко Марковски е насърчаван да пише на диалект от този човек, Тодор Павлов. След 9 септември той е член на ЦК на БКП и на Политбюро. Последователно е председател на Българската академия на науките и почетен председател на Съюза на българските писатели. За заслугите си към родината, два пъти е герой на социалистическия труд и веднъж герой на Народна република България. Той е, който е повързан с Коминтерна, той е, който се среща с представителите на Коминтерна. Чрез него Коминтерна прокарва своя път. В Македония до 39-та година нема македонци. И Комунистическата партия на Югославия, и Коминтерна 24-та година доказват, че в Македония живеят българи. Първите книги, публикувани някога на така наречения македонски език, са именно книгите на Венко Марковски. Внимание, издадени не другаде, а в София. Така на практика този българин се превръща в баща на македонската литература в България.
Заради левите си убеждения през 1941 година е арестуван и изпратен в лагера за комунистически дейци Гондавода, а по-късно е прехвърлен в Еникьой. След излизането си от концлагерите в България заминава за Югославия, за да се включи в партизанското движение. По ирония на съдбата, обратно в създаващата се Македонска република, той ще преживее поредния парадокс. От македонец в България, този път ще стане българин в Македония. Защо не ни убиха? Много често се питаме с Венко още тогава. Те можеха да ни ликвидират. Аз още от самото начало бех записана като великобългарка. Венко им беше нужен. Те не можеха да създават нация без език, а единствено Венко им пишеше на македонски. Като един от малцината, които могат да пишат на диалект, въпреки българското си самосъзнание, по линия на комунистическата партия Марковски попада в манастира Свети Прохор Пчински и участва в създаването на новия език. И тогава той каза, ми вика, трябва да прилича малце на български, малце на сръбски, за да бъда, вика, меласица. Значи, всека една смесица от езици би могла да бъде македонски език. А иначе, вика, да знаеш, много бързо ке ни фанат. Викам, защо? Защото, казва, само българският език е членуван до сега в цялото това съзвучие от езици на Европа. И ние, понеже трябваше, вика, да създадем, ама да видоизмениме българския език, затова го нарекахме народот. Не народът, а ато насекъде го превръщахме или в О, или в А. Викам, браво. Голям език, трябваше Нобелова награда, викам, да ви дадат за този фантастичен език, който сте създали. Въпреки, че не бяхме допуснати до манастира, екипът ни направи всичко възможно да открие как изглеждало мястото, на което са родени македонските език и държава, поне според местните историци. В гората край манастира, от другата страна на границата, македонската държава е изградила на практика бутафорен мемориален комплекс на антифашистското събрание. На стената в най-важното помещение, неясно защо, днес са окачени югославското, съветското, американското и британското знаме с портретите на Тито, Сталин, Рузвелт и Черчил. Без значение обаче къде са заседавали създателите на македонските нация и език, можем да бъдем напълно сигурни в нещо друго, много по-важно. Внимателен прочит на всички документи от основаването на македонската държава ни показват, че навсякъде се повтаря една и съща да я наречем особеност. Буквата Ъ навсякъде е замествана с буквата А. А вместо българската буква Я, създателите на новия народ са предпочели да я подменят със съчетанието на буквите И кратко и А. Същото нещо се повтаря и в думата език. Нещо, което се случва за последен път в историята, защото в съвременния така наречен македонски И кратко е заменено от заетата от сръбската азбука Я, взета на заем на свой ред, от Вук Каражич от латинския. Така целенасочено, бягайки от българското, благодарение на сръбския символ, език се превръща в диалектното язик. Наличието на И кратко навсякъде в документите на комунистите и очевидното дописване на ръка на сръбските символи в новата азбука означава само едно. Не просто бащата на македонската литература е българин, нещо повече. Всички документи, станали рождени свидетелства на македонските държава, нация и език, са написани на българска пишеща машина. Аз винаги съм считал чест диалект. Корифеите на българската комунистическа партия, те почнаха да разправят, че това не е диалект. Това е вече език, който има всички данни да се наложи литературен език. СОС. Спасавайте се, помощ, ражда се македонска нация. Изкуственото създаване на нови държави е запазена марка на обединението на комунистическите партии, останало в историята като Коминтерна. След 15-те републики, сплутени в братски социалистически блок на изток от желязната завеса, партийните идеолози решават да създадат няколко нови нации в изконно български територии. Целта
окончателното унищожаване на стремежа към обединение на всички българи в една държава и създаването на Федерация на Южните славяни. И ако Доброжанската и Тракийските нации остават единствено на чертожната дъска в Москва, проектът Македония е задействан с пълна сила. С полагането на новата държава на картата на Балканите, Коминтерна планира издигането на съюз от славянски социалистически републики, които да защитават общите интереси против империалистическите агресори. След договорката между Сталин и Тито, българските държавници просто услужливо пригласят на своите партийни господари. Използва случая чрез славянския кино да редат сами сърдечни, братски привет първой очереди в Москве, великой столици нашей великой стране. Какво се случва обаче с хилядите, които наричат не друга, а България своя родина? Докато любимият син на партията и неговите подчинени продават най-светлия национален идеал, хиляди потомци и участници в освободителните борби ще преживят ужаса на националното инженерство в собствената си родина. Моя дядо по майчина линия е бил конишко воевода на ВМРО. На него баща му е закон от турците по време на Ленинското въстание. Българи. 100% и българи. Родителите на Живко Сахачев отказват да повярват, че жертвите, които фамилията дава в освободителните борби, са били напразни и за една нощ всички те са се превърнали в македонци. Тогава едва 12 годишно момче, той ще преживее ужаса на насилствената македонизация заедно с цялото си семейство. Една сутрин в 5 часа с автомати тук. Срок от един час си вземе най-необходимите неща. Бе куфъра и на гарата един ешелон от такива вагони. Три нощи пътувахме, през ден спирахме някъде в някой край на гарата, не виждат. И по едно време през нощта, моя дясно дойде при мен. Куми тога. И ми рече, ние не ма се върнем. Живи. Но ти си дете и ти може да оцелееш и да се върнеш някога от дома. Живко Сахачев се завръща в бащината къща цели 5 години по-късно. Семейството му е изселено в малко колибарско село в Еленския Балкан. След завършване на гимназията, бъдещият учител трябва да чака още цели 5 нови години, за да получи разрешение от държавата да кандидатства във висше учебно заведение. Всичко това заради обичта към България. Това е голяма рана. Голяма рана, която ще крои още дълго време. Това е предателство, национално предателство. Самата държава да те кара да ти да станеш чужд. Тя да те обезбългарява. Този югославски пропаганден филм е запазил един от първите опити за подмяна на българската история. Сред първите, които новата Македонска република решава да присвои, е поетът Никола Вапцаров. Македонският въпрос е една дълга, тъжна, нощна мистика в нашия край. Изчезваха хора, умираха случайно хора, самоубиваха се случайно хора. На академията се присъдни и писателите от Народна република Македония како вистински израз на общите услуги за поскорешно и цялостно изградуване на македонската национална култура. Театралната приповдигнатост при създаването на македонска национална култура има тъмна страна.
на уважавани граждани от Югозапада е наредено да легитимират партийните решения, като публично пропагандират идеята за съществуването на македонска нация. Баща ми трябваше да прочете решението на Централния комитет. Всички да се пишат македонци. Прочете решението, сгъна го и каза лично аз съм българин пред целия митинг, който се беше насъбрал. 2-3 хиляди души имаше на площада в Благоевград. Вечерта към 4-5 часа беше, ние бехме само с баща ми. Пристигна една кола с перденца и баща ми изчезна. Нали? Аз бех дъщеря вече на шпионин. Всеки плюеше по мене. Тогава ми счупиха е тук главата. Хвърлиха камък. Имам си още дупка. Баща ми като се върна, беше отслабнал. Той разправяше, че са ги държали на една ръка разстояние от стената. Не е трябвало нито напред, нито назад да пада. Повторно му беха вадени ноктите. Татко никога нищо не каза по-нататък. Запомнете този ден. От него нататък на мястото на две изтерзани от фашизма страни се изправи една нова, несъкрушима сила на мира, истинската народна демокрация и социализма в света. Договарянето на Южнославянски съюз, скрепен с раждането на новата република Македония, заварва хиляди наши сънародници в границите на Югославия, на място, на което все още живи хора помнят, че са раждани като българи. Аз съм роден 1929 година в село Дабиле. Завърших гимназия в Струмица и по това запишах се на студии, бидейки немах пари, отидех да бидам учител. И това учителствуване мене ме закопа. Когато Коминтерна решава да създаде македонска нация със своя език и история, Никола Коцев е учител в едно от селата близо до границата с България. Както повечето местни учители в новосъздадената държава, той е изправен пред сериозен проблем. Децата говорят на чисто български език. И аз като учител, когато дойдев, почна да предавам на литературно македонски език. Между това децата не ме разбират. Зяпат у мене, мобед си правят незаинтересирани. Почнах на български язик да говоря. Децата отвориха очите и перфектно ме разбираха на български язик. За първи път в своята история народът Македония говори, чете и пише свободно на матерния си език. За това време, кой се спротивставуваха, бяха затварени, като ученици, пети клас, шести клас, а другите мълчаха. Заради българското си самосъзнание, Никола Коцев е арестуван. Следват обвинения в шпионаж, съд и побой в арестите на Скопския затвор и Дризово. Пресъда има 3 години. Между това, от тези 3 години казах 18 месеца бе в Дризово, а по това 18 месеца на Голия отток. Нас не спроведоха една група, що е било за България. И ти си наказан само единствено заради това, че си българин. Да. Историята на този българин от Македония ще ни заведе до остров в Адриатическо море, покрит с мрачна слава. Голия отток, в буквален превод Голия или Незалесения остров, е част от територията на днешна Хърватска. Това място ще остане в историята завинаги като най-големия и зловещ концентрационен лагер в Титова Югославия. Днес до острова няма официален транспорт. Всеки, който иска да стъпи на парчето гола скала, голямо 4 квадратни километра, трябва да наеме лодка от един от двата съседни острова Кърк или Раб.
Када се утихнули бродски мотори, ми не знамо да е то голи оток. Ми мислимо да ќе може све нас бацити у море. И тада, у утробу брода, ускачу неки људи. Сви се обучени у неку чудну робу. Од грубог сукна са шивену, једнаку, ти људи, хватају човека, двојца, а трећи га удара шаком у лице. И међу тим људима који нас тако туку, препознајем мој колегу са факултета. Лагерът е огромен социален експеримент. Противно на очакванията на острова почти няма полиция и охрана. Вместо да разчитат на жестокостта на своите служители, тогавашните партийни величия решават да заложат на друга, много по-силна движеща сила – човешки инстинкт за оцеляване. На затворниците е съобщавано, че ако искат да бъдат освободени, трябва да докажат, че са се превъзпитали, като денонощно наказват останалите лагеристи с всички възможни средства. Островът става сцена на невъобразими жестокости между затворниците. Имаше около 16 бараки и в една барака се събираше около 200 души. Самите затворници, кой да се покажа по-аферим, по-изправен, те палят колко иска и како иска на оние, що ги носат прав път. Е, ако ни е тукал, он само маша, а не удара, и сам би бил пребиен. Па той е голи отток. От основаването му след края на Втората световна война до 1958 година лагерът е пазен в тайна. Няма категорични данни колко хора са преминали оттам. Според различни източници, те са между 16 и 32 хиляди от територията на цяла Югославия и България. Обединява ги едно – несъгласието с политиката и идеите на тогавашните управляващи. Те ще беха от този дел на Югославия. Те са българи. Се усещаха како българи. Затова затвора. Мой добър приятел беше от Крушево. Штерио се викаше. Завършиме работата во 10 часа на вечер. И си одам. И викам, айде, Штерио, айде. 20 го забутаха во морето. И нема го. Се удави човек. Ето на тази начин се ликвидира люгито. Политическите затворници ежедневно трябва да работят в каменоломните на острова. Заради постоянния глад и липсата на витамини, мнозин ослепяват. След убийствата между затворници, най-много жертви взимат тифа, дизентерията и туберкулозата. От невидими храна са най-теже боли. Удри. И када се боя шака, ние заустанили го дали на човека. А свърха голога отока, да се у човеку убие човек. На голо отоку нема героя. Нема героя. Герои се веќе давно завършили гробовима. Според Хрватския държавен архив, на острова са изпратени близо 800 души с националност македонец. Професорът по история и бив затворник Владимир Бобинат си спомня начина, по който са записвани лагерниците. Бугар ни е као бугар. Ми ни сме по националностима, по република, де сме хапшени. Ако си бугар, ухапшен у Загребу, он е био Хрватска. Разумете? Он е могло бити везан само за грубо Македонија. Македонија и Бугар как су биле одвоене у одно време. Запазените от хрватската държава документи показват, че на острова има хора записани като българи. Макар и малка част, те са доказателство, че на българска територия също са арестувани хора, за да бъдат изпратени на острова. Докато на територията на България създаването на македонска нация все още е на етап културна асимилация, в новосъздадената Югославска република Македония всичко българско е преследвано с цялата жестокост на държавната машина. Убитите и интернираните са десетки хиляди. Почистването на интелигенцията започва още след Първата световна война. След Втората световна война широко известни са процесите в Скопие, в Велес, 12 души убити, 53 в Велес, Куманово и други места.
масово убийство, има това е било редовно, без съд и присъда, тотално прочистване. Да, тотално. Много от кайна към нас тук имаше затворничество. Има ли връзка с България? Бил по кой начин затворен. Едно село тук имаше някакво писмо добивало от кръчет негов от България, заради това флагът. Тук ги имаше в затвор. Беше човек затворен, 2-3 години лежа и он. След 58-ма Голиоток е превърнат в криминален затвор. Битови престъпници и убийци имат една единствена задача. Прикопано и све. 30 година криминала са, сви су трагови брисани онок првок разобја. И гробови су прикопани. Без значение от националността, след освобождаването си, оцелелите затворници си селвани в различни краища на Югославия. Саме тежко. Каза се са голок отока и Црна Гора не съм бил. Па готово 3 години. Дошъл с влаком у Загреб, Женичка станца. И путници излезе с тога влака. А я стоим на прозору вагона и гледам у това множество. И у това множество угледал съм едно старицу. Той е моя майка. Тази са ми дошли сузе на очи. Ето. Така е, синко. Е тъжно, ама не може да се изправя. България не се прояви како защитник на тези хора в Македония, кои са за България. Не се прояви. След минути в BTV документите, синът на един от най-обичаните български писатели ще се завърне в България след повече от 30 години, за да разкаже за първи път историята на един от тези, които отказва да приемат, че нации могат да бъдат раждани на партийни събрания. Кисто е между нас. Дълбоко радостно вълнение посрещаме завършването на онова велико дело, на което в Блед двамата любими вождове поставиха начало. Докато едни са събрани да приветстват Тито край релсите от Драгоман до София, стотици други буквално са измъкнати от домовете им. Задържаните са с различен произход и професии, но всички са обединени от едно. Публично отричат съществуването на македонска нация. По ирония на съдбата, сред тях е един от най-обичаните български писатели. Тази история започва през далечната 1898 година в град Прилеп, днешна Република Македония. Димитър Талев Петров е по-малкият син в семейството на майстор Ковач. Близо 40 години по-късно това момче ще напише най-обичаните книги за македонския край. Една част от биографията на писателя обаче остава скрита и до днес. Тридесет години след заминаването си с полет от Берлин, за да разкаже за първи път тази история в България, ще се завърне последният жив член на семейство Талеви, по-малкият син на писателя Владимир. Добре дошъл дома, господин Талев. Добре, забравили. Когато създаването на новата нация започва, роденият в град Прилеп писател публично отказва да легитимира партийното решение и да нарича себе си македонец. А какво беше отношението на баща ви към македонски език? Към кое? Какъв е този език? Обичаш родината си, казваш, че Охрид е български, толкова български, колкото е Търново, и те обвиняват шовинизъм, защото изглежда нашия народ страда от някаква национален нихилизъм. В утрото преди посещението на Тито в България, без съд и присъда Талев е отведен в Централния Софийски затвор. Оттам последователно изпратен в лагерите на смъртта,
Бобов дол, Куциан и Богданов дол. 70 години по-късно Владимир Талев за първи път ще се завърне на мястото, на което баща му е интерниран, единствено защото нарича себе си българин. Тия полуразрушени останки от този концентрационен лагер навева такива тъжни спомени. На третия етаж се звънеше много упорито. Мама отваряше и нахълтваха. Нахълтваха агентите на милицията. Те идваха да те унищожат, да те смажат. По това време родената в Кукуш съпруга на писателя Ирина се грижи сама за Владимир и по-големи му брат Братислав. Талев вече се радва на сериозно внимание от читателите. Това не пречи на властите да го изключат от Съюза на българските писатели и да конфискуват голяма част от ръкописите и документите му. Безмислено насилие само за това, че ти обичаш своята България. Както всички останали политически лагери в страната, така и този в открития рудник Куциан край Перник е създаден по модел на Сталин. По това време там е изпратен и художникът Борис Денев. Той рисува поредица от картини, които ни помагат да видим как са изглеждали рудникът и неговите обитатели в края на 47-ма и началото на 48-ма година. Стани! Ти ще ме има спърцахи, стари войнишки полицейски раздищи. Там имам един началник Гешаров, се казваш. Просто да не попаднеш при него. Като те вика бой до съедно. Един старшина, който го бе ми кръсти и доктора. Той лекуваше болните състоянията. Пред децата и съпругата си Талев не разказва подробности за времето и събитията в рудниците край Перник. 92-годишният Асен Рашев от разложкото село Бачево е един от малцината все още живи свидетели на зверствата, които преживяват хората, опълчили се срещу партийния проект за създаване на македонска нация. 100% българи. 100%. За което платиме с капацера. Един месец. Привид бех на един черпак вода на ден и едно парче хлеб. Това е Бога ми, вервец. Едва 22-годишен Асен Рашев е обвинен в създаване на тайна организация за сваляне на установената власт. Отива на съд заедно с двамата си братя. След процеса и тримата последователно са изпратени в Плевенския затвор, лагерите Русица, Богданов дол и Куциан, където по това време е и Димитър Талев. И отидох и аз на лекар. И там го заварих човека с тояга и чувам как каза. Моля ви, бе, аз съм български общественик, бе. Не мога, бе. Не мога, помогнете. Ние по приказа малко. Аз седа. И това чудо ще мине. И македонизацията, и тия лагери. Слаб като стире, както бейме всичките там. Какво ни хранеха? Едно зеле попарено, понекога спанак, понекога люцерна. Той стана се отязва, повръщаш всичко, какво ядеш. 50-годишният бивш редактор на вестник Македония страда от хронична язва. На ръба на физическите си сили, писателят намира утеха в писмата на съпругата му Ирина. Мили Димче, все очаквах от теб да получа втора картичка и тогава да ти пиша, но повече не ми се чака. Много ми е мъчно, че не се позволява храна. С твоята язва не знам как ще я караш. Но все вярвам да разрешат. Аз вече съм посъбрала някои работи. Моля ти се, пази си здравето. Не мисли никак за нас. Докато те чувам здрав и аз ще бъда добре. Целувки. Твоя Ирина. И какви ли не беха нейните хитрости за самоотбрана? Прехвърляли през ограда до шишенца с разтопена захар. И за да знае баща ми, че това е захар, и напишеше цукър.
я взимал решение за аптеката, за да надзирателите да сметят, че това е някакво лекарство. А той е цукър, тая захара му е дава познатата енергия за спасяването на главата му, на живота му. Мила Ирина, от няколко дни съм преместен в Богданов дол, та моля те, обърни внимание на промяната в адреса ми. Освен сода и нещо против диария, изпрати ми някакво лекарство за подкрепа на сърцето при разширяване. Прегръщам ви тримата и горещо ви целувам. Твой Димче. Ирина Талева многократно пише до вътрешния министър с молба писателят да бъде освободен. Тя прилага и медицински свидетелства, които доказват тежкото му здравословно състояние. Молбите й остават нечути. Принуден да изпълнява непосилни миньорски норми, Талев няколко пъти остава жив единствено благодарение на искреното уважение, което останалите затворници изпитват към него. След излизането от мината ни пращаха на така наречените клечки. Дълги такова дървета, пренасяхме ги до местото, откъдето се качваха на вагоните и се караха за мината. И когато викат Талев. Стой! Кой е Талев? Брат ми каза, Кръсто, аз съм Талев, излиза. Те не знаят кой е кой. И брат ми излиза да работи за него, да не носи той. Талев е освободен цели 4 години по-късно, през пролета на 48-ма година. Ето така го е видял за последно в лагера художникът Борис Денев. А така, тогавашната българска милиция. Жълто кафе, така го виждам. Жълто кафе. Главата му беше стопена, малка и кожата полепнала по тях. Проще, това е моят татко. Дрехите се извариха на балкона и се сложиха дето, че да бяха въшлясани. Мама донесе закуската, нещо много лакомо за мене за тия гладни години. Така нареченото от нас децата джиджи папа. Това са хлеб, паниран обилно в яйца и след това поръсен с великолепна тогава важно за нас бела захар, пудра. И ядохме всички. Помня тая закуска и татко яри полека-лека почна да се възвръща топлината и да се стопява този страх. Радостта в семейство Талеви продължава кратко. Само няколко месеца по-късно в дома на семейството в центъра на София пристига тази заповед на Вътрешното министерство. Татко беше се застинал с лицем и казва, ние сме изселени, ние трябва да напуснем София. Разпредиха се мебели по приятели и роднини. Той взе шкафа, той взе масата. Трябваше да се вземе много малко. Семейството заминава първо за Червен бряг, а след това за Луковит, където остават цели 4 години. Имаше три семейства. Това са Джерови, семейство Талеви и Добринови. Те живееха близко до нашата къща. Иван Ненов е съседско момче. Срещата с писателя ще се окаже съдбовна за него. Талев разбира, че младежът иска да кандидатства в Софийската художествена академия и сам предлага услугите си. Двамата се срещат в този двор, пред къщата на улица Оряховска, 31. Взех лист и отидах в малката градина. Той слезе по стълби и седна в градината. Аз срещу него започнах да го рисувам. Този портрет на Димитър Талев печели място на Иван Ненов в художествената академия. В Луковит на писателя му отказва на всякаква работа.
съпругата му изхранва семейството с работа в местната килимена фабрика. Да, да, беше честен спът. Ако някой ни беше подарил или бехме купили някакви яйчеца и пържени яйца, беше вече едно големо огощение. И празната супа е маза и до ден днешен. Поне всеки ден празна супа. По това време Талев почти не се среща с хора. Темата Македония става забранена извън стените на двете стаи, в които под наем е настанено семейството. Един от малкото местни жители, с които разговаря, е бащата на Иван Ненов. Димитър Талев често минаваше покрай нас с една турбичка, прилично облечен, и слизаше надолу по своите работи. Повече от хората сметаха, че са избягали по принуда от бомбардировките в София, в Южна България. Повечето от хората така смятаха. През пролета на 52-а година вътрешният министър възстановява софийското гражданство на Талев. Семейството се завръща в столицата, където става под наблюдението на властите. Комисията по досиетата пази повече от 300 страници в делото на писателя под псевдонима Самуилов. Разработван по линия на контраразузнаването и контрреволюциите, в дома на Талев са изпращани агенти, които да донасят всяка негова дума. Наскоро освободеният от концлагер Димитър Талев разправил, че Македония е пак в робство. От тези приказки ясно се определя становището на този господин от фашистския лагер. Секретен сътрудник Гусев. Целокупна България беше целта на нашето семейство. Възвръщане на Македония в нашите предели. Показателен е фактът, че във всички документи, в които Талев е трябвало да пише за себе си, собственоръчно е попълвал народност – българин, докато във всички агентурни справки и доноси той е наричан македонец. На семейството са провеждани активни мероприятия за постоянно следене на дома, контактите и кореспонденцията. Често за Талев са донасили близки приятели и колеги от културния елит на страната. Това, което ще ви покажа сега, е част от делото на Димитър Талев. Паренцов 24. Верно с оригинала, тук е сбърка. Паренцов 28, не 24, не си е гледа работата. Агента. Ход към двора, точно така. Кабинета, кухнята, точно така. Не мога да се представя, че Аспарух Миников е бил агент. И не мога да се представя, че Крум Аспарухов е бил завербуван. Не може да го представя това нещо. Или Кръсте Велянов, един великолепен човек, колко неща са страхотни ями на човешката съвест. Въпреки затвора, лагерите и принудителното изселване, Димитър Талев успява да публикува Железния светилник, а по-късно да напише Преспанските камбани, и Линден, и Гласовете ви чувам, които го превръщат в един от най-обичаните български автори. В началото на 60-те е реабилитиран и по ирония на съдбата получава най-високото държавно отличие – орден Георги Димитров. Не може да се даде отговор каква е тая всеобразна болест на българския дух. Той е нихилизъм. Как може да се обясни едно предателство? Как може да се обясни едно национално душевно падение? Днес, 70 години след тези събития, последният жив член на това семейство живее в Германия, а неговият син и внук на един от най-обичаните ни писатели дори не говори български език. За Димитров. Двете правителства сме решили в израз на спонтанната воля на нашите народи да изградим едно велико дело. Ликуваше всяко българско сърце, любов не бивала в отношенията между народите. Не всички сърца ликуват. Също както писателя Димитър Талев, хиляди анонимни наши сънародници превръщат България в своя мъчителна кауза. Истината е една. Комунизъм и идеята, кауза на комунистите, не може да се развива, ако няма чучело, което да бъде враг. Кой беше врага тогава? Врага беше тогава, по това време, че си българин. Това беше врага. Ти си враг, след като не признаваш,
че си македонец. Твърде рано Илия Траханаров е белязан с названието враг на народа. Когато започва насилствената македонизация, той е 18 годишен ученик в Неврокопската гимназия, днешен Гоце Делчев. Викат ме в учи при учителите. Предлагаме ти да те изпратиме да учиш в Вардарска Македония. Скопие. В Скопие, на държавни раздоски. Ти какво им отговори? Отказвам. Аз предател не мога да стана. Аз не мога да стана на македонец, който никога не съм бил. И това ще е предателство и по отношение на баща ми, на майка ми, на дядо ми, на всички, които са били българи, българи, само българи. В отговор на предложението да замине за Скопие, за да учи новия си майчин език, Илия Траханаров пише на лист хартия, че хората в Югозапада са българи, а македонци не съществуват, след което поставя написаното в коридора на училището. Кауза. България на българите. Илия Траханаров е изпратен в концентрационния лагер Русица за половин година. По-хубаво да те убият, отколко да останеш жив. Боите до пребиване. Докато те направят труп. След завръщането си от Русица, семейството на Илия Траханаров е изселено, а самия той е арестуван отново, защото организира канал, чрез който десетки хиляди хора от Югозапада бягат от насилствената македонизация в Гърция. Този път чува най-тежката присъда – смърт. И ти вече си изтръпнал. Ти вече си свикнал, че всеки момент може да дойдат да изкарат и ликвидират. Заради обичта си към България, този българин ще прекара следващите 13 години от живота си в затворите в София, Сливен, Пазарджик и лагера Белене. Белене беше трагедия. С Старге, двама души, носят пръст и изсипваме върху дигата за разширение. И строго определена пътека, през която се минава, се отива до дигите. И ако ти залитнеш, че нещо стане лошо, или залитнеш навън от тия колчета, разстрелват те и свърля. Имаше много случаи, които ги разстрелват като кучета. В остров Белене не остана жива жаба и жива змия. И някъде, ако има и умряла риба, деш, взимаш и ядеш. Илия Траханаров влиза в затвора през 49-та на 23 и излиза чак през 62-та, когато е на 36 години. И докато едни плащат с живота си правото да се наричат българи в собствената си държава, за други създаването на Македонската република се превръща в златна възможност. Колко струва обаче едно от най-големите национални предателства в историята ни? Този югославски пропаганден филм, заснет след Блецката спогодба, е документирал словото на едно от местните партийни величия. Карсто Стойчев, член на Президиумът на Великото народно събрание на Народна република България. В Якуна се горжи под сурдинка, че от Скопие е обещан на Кръстьо Стойчев, който е първи секретар на областен комитет на партията, на Георги Мадолев, който е завеждал отдел в областния комитет агитация и пропаганда, и на Георги Хаджи Иванов от Якородна. Тримата е обещано, че когато се присъедни Горнозаменска област към Македония, те тримата ще станат министри. Изкушението с министерските постове не е просто част от местната митология. Архивите на бившата държавна сигурност са запазили точен ценоразпис, според който България е продадена от своите собствени синове. 30 човека са засечени. Средния ешелон на партията в Пиринския край. И те в повечето случаи са прокарвали просръбската политика. Георги Христозов пази спомените на баща си, който по това време е директор на Народната милиция. Руси Христозов отговаря за държавна сигурност и лично ръководи разработката изменник. Баща ви имаше ли обяснение за това какво ги водеше тези хора? Имаше. Кариеризм. Значи ако те извършат обединението с Македония, те им е било обещано, че ще бъдат издигнати на високи постове в федерацията. Българските тайни служби засичат конспиративна мрежа на Югославската държавна сигурност УДБА в Пиринския край.
Българските агенти разпространяват антибългарска литература и подготвят евентуално военно нападение от страна на Югославия и масови безредици сред българското население, ако Пиринският край не бъде предаден на Тито. Този Георги Мадолев на едно събрание публично в Разлог заявява: до кога ще търпим българско иго и българска окупация на Македония? Този човек е българин. Българин е. Това е, това може да кажа само един безродник, един майкопродавец. Това може да кажа само един национален предател. След разрива между Сталин и Тито в края на 48-ма година, българската политика се преобръща буквално за една нощ. От братска социалистическа държава Югославия е обявена за вражеска страна. Партията, поне официално, слага край на насилствената македонизация в Пиринския край, а Държавна сигурност арестува 27 агенти на югославското разузнаване, 20 от които от Петрич и Петричко околия. Съставено е своеобразно счетоводство за извършеното и полученото в замяна. Ето срещу какво тези българи продават родината си и работят за създаването на държавата Македония. 5000 лева, 2 чифта цървули и бельо. 26 000 лева, рокля за жена му, сапун, обувки. 32 000 лева за себе си и куриерите. 20 кг гвозди, дрехи, обувки. 8 000 лева, чифт обувки, панталон, 2 чифта цървули, 2 кг сапун и други. Много интересно, избягвали са арест и съд на такава агентура. Защо? Представете си една партия 3 години и вика: братче, братче българи, братче сърби, целуват се, прегръщат се, пътуват във влакове, ходят на блед, ядат прасета, ядат кокошки. И сега ние изведнъж да кажем, те са агенти, те са нали, наши противници. Така благодарение на партийната политика никога да не признава публично грешките си, макар и противно на всяка логика, югославските агенти не просто не са наказани. За да се покрие досегашната им антибългарска дейност, внимание, те са преместени на по-високи постове. Накарва ги с по-едно малко партийно наказание и след това доста от тях израснаха в кариера. Защо? Не знам. Ние поначало сме една нация, която се примирява с всичко. Най-жесток е конформизма. Кратката памет не е толкова, колкото конформизма. И ако едни продават родината за кило сапун, пирони или обещания за министерски постове, остава въпросът: какво води българския партиен елит по пътя на едно от най-големите национални предателства? Кримите пъти, че един човек като се качи горе, златната клетка за петата година губи и представа какво е долу стълбата. Плюс това те беха едни много послушни, едни много дисциплинирани членове на БКП. След като има решение на БКП, те са се подчинявали. Макар и официално прекратена след разрива между Съветския съюз и Тито през 48-ма година, принудителната македонизация на Пиринския край на България продължава с различна интензивност по места още цели 17 години до 1965-та. Процесът се движи по инерция от местните партийни структури в Югозапада като страховито ехо от гласа на Сталин. За издевателствата и убийствата няма нито един осъден. Ние отиваме жертва на тази кауза предута, за да изчезне за винаги. Погребахме си младените по лагерите, а бащите ни убиха. Съжалявам, че този народ не заслужава да се бориш за него. Що? Щото сме робско племя. За друго нищо не мислим, освен да спасим живота си, да облегчим живота си и да изкараме парче хляб. Място за каузата вече в българско сърце няма. Тези хора отново пак управляват в България. И пак България за тях не представлява нищо.
днес, 70 години след началото на тези процеси, равносметката показва, че съвременна Република Македония продължава да пита България за онези близо 300 000 македонци, които страната ни сама бори в собствените си територии през 46-та година. И ако насилствената македонизация, извършена от българските власти в България, продължава интензивно едва 4-5 години, Македония, поне официално, се отдели от Югославия едва в края на 1991 година. За съдбите на хилядите анонимни българи, за размера на преживяното от тях през всичките тези десетилетия в границите на Югославия, можем само да предполагаме. Що стана с Македония? С Македония се случи трагедия. Голяма трагедия. Аз съм седал на дедовото колено и той дух, що ми го дал той, внесел ми тук в душата и аз се чувствам българин. Трагедията е голяма към нас. Тия комунисти ще направя. Направя държава, щом твоята държава се вика Република Македония. Тук имаш македонски училище, тук имаш македонско образование, тук имаш македонска полиция, тук имаш македонски судове, тук имаш македонско, македонско, македонско. А сега майките ни са на нас грозни за това, що младите, що се родило в македонско, що учило македонско училище, що студирало на македонски факултет, що му дали работа в тая държава Македония, он мене няма веке в нея слуша.